Моля? Къде се озовах тук? О! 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 Какво стана? Моля? Моля? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. В предишният епизод ви обещах, че днес, в днешният следващият епизод на Need for Speed, ще направим тази невероятна кола, която виждате пред мен. Това е Mazda RX-7 и това е може би една от любимите ми японски коли за всички времена. Това е една наистина специална кола и тя всъщност е още по-специална от нормалната Mazda RX-7, защото виждате ли този бач? Този бач точно да, до мигача. Това е бача на Spiritar варианта, който в момента разглеждаме. Това е изключително рядък вариант и доколкото знам е произведена само една такава кола с лява дирекция. Това всъщност е реално последната Mazda RX-7, която някога е произведена и са произведени мисля 80 бройки и има само един вариант, който е с ляв вулан. И този вариант се намира в музея на Mazda в Америка. Това е един наистина специален автомобил, но с днешния епизод ще се престоря, че това е една нормална Mazda RX-7, която аз имам и искам да направя така както аз искам. Та сега, нека разгледаме всички опции за подобрения. Естествено този път ще започнем от бори китовете, защото тук имаме нещо специално. Готови ли сте? Бум! Това е Rocket Bunny бори кита, наистина един специален бори кит, който просто трансформира тази кола в нещо извънземно. Смисъл, погледнете колко широка е тя, просто как изглежда. Това е един феноменален бори кит, който смятам да сложа на моята кола, но не преди да разгледаме останалите бори китове. Имаме този бори кит на Total Car Produce, който трансформира тази Mazda RX-7 в нещо чудовищно. В смисъл това е прилича по-скоро на GT3 кола, дори по-скоро тайма тази кола, отколкото на нещо друго. Просто вижте всички тези вентилации, тези канарди и сплитери, които искат да ни отсекат краката. Имаме и този бори кит, който е малко по... цивилизован вариант на този бори кит. Смятам, че и двата изглеждат добре, но просто това нещо е гигантско. В смисъл, вижте само каква пейка има на багажника. Но естествено, аз ще оставя Rocket Bunny бори кита. Но ще го сложим малко по-късно, защото преди това искам да разгледаме всички опции по самата кола. Нека спрем на опциите за капаки да видим какво имаме. Ето тук, какво са ни подбрали Need for Speed. Имаме тази опция, която... Добре, това изглежда стилно, това не е прекалено, но това смятам, че изглежда добре и подхожда на тази кола. Имаме същия вариант, само че с малко повече кукички, които май са прекалено много. Предпочитам първия вариант. Това изглежда малко странно с тези вентилации под ъгъл. Но не е чак толкова зле и holy moly. Това ме прилича на онези шахти, които са край пътищата, не кръглите шахти, ами тези, които са отводнителните шахти. Holy moly, това е адски грозно и никога не бих го сложил на моята кола. Всъщност бих, зависи. Нека разгледаме всички прони. Да, имаме някои избора, които са странни до един, но ето тези две брони всъщност не са чак толкова зле, но това нещо, смисъл какво променя това? Аха, видях какво променя самите мигачи. Правени мигачите прозрачни, бели. Това не знам защо някой би го сложил на колата си, но имаме такава опция, защото това е Need for Speed. Части като вестници. И да видим всички сплитери. О, това е нещо красиво. Това е нещо ново, което не бях виждал. Добре, това е готна опция с тези пръчки. А сега нека разгледаме опциите за калници. Имаме тази опция, която добавя тази раздутина, която ни позволява да поберем нашите предни гуми, които са широки километър. И това е нещо, което е общото почти същото, само че с две вентилации. Смятам, че това изглежда малко по-красиво, но нека разгледаме останалите части и нека се спрем на огледалата, да видим какво имаме тук. Секунда, Need for Speed, къде са ми ръбестите квадратни огледала, които всеки райсър има? Демет. Добре, нямаме никакви опции за огледала, имаме само тези два избора. Това е малко тъжно, чаках повече, но нека видим какви прагове имаме за тази кола. Имаме този карбонов праг, който не изглежда никак зле, дори изглежда много красиво и допълва самата кола, но... Holy moly, смисъл, това е един гигантски праг. Това е наистина един гигантски праг.
Окей, не, просто не искам да питам какво се е случило тогава, когато са го правили, не, просто не, отказвам да питам. Сега нека спрем на задните камъници и да видим какво имаме тук. Окей, имаме същите раздутини, само че този път не са интегрирани в самия камъник, ами това е нещо, което се добавя, виждаме винтове, нещо, което се завинтва отгоре и изглежда, че то горе добре, но не би ги сложил на своята кола. Нещо важно, което забелязах, имаме стълпове. Нека и разгледаме какви стопове имаме. О, бой, смисъл. Да. Това отива на моята кола. Смисъл, това са LED стопове. Holy moly, това нещо ще излиза прекрасно в тъмното. Да видим какви пейки имаме. Този път разбъркахме малко самия ред, по който да разгледаме всички подобрения по колата. Но нека видим какви пейки имаме. Защото пейките са по-важни от всичко. Това не е пейка. Това е някакъв трънклит, който е част от Rocket Bunny кита и съм сигурен, че ще изглежда прекрасно с Rocket Bunny кита, но не. Не сега Need for Speed. Време е за гигантски пейки и защото това е Eiffel-вата кула тук. Това, което виждате, това е Eiffel-вата кула. Просто погледнете за какво става. Просто този спойлер е по-голям от нашата кула. В смисъл, той е по-висок от само от купе. Имаме това нещо, което е още по-гигантско. В смисъл, това е маса за пикник. Не, това е холна маса, това е маса за ядене, смисъл, holy moly. Даже е двоен спойлер, вижте, има две нива, това е нещо гигантско. И естествено най-грамадната пейка, или по-скоро най-ръвеста, не мога да определя, кой спойлер е по-голям, предполагам, че ето този, не знае. Но и този не изглежда зле, но за тази кола, ще изберем това нещо. Сега, нека разгледаме останалите опции, да видим задните брони. Имаме само една задна броня, която ни крие ауспуха и добавя тази кука отстрани на номера. Добре, това изглежда малко странно. Може би с един гигантски ауспух няма да изглежда чак толкова странно. Да не би го сложил все още и да видим дифузиорите и всичко. Това е! Това е просто един красив дифузиор. Need for Speed искам повече подобни опции. Смятам, че това е нещо, което трябва да виждаме малко по-често в Need for Speed и със сигурност в Need for Speed 2017. Да видим какви други опции имаме. Имаме нашите стандартни дифузиори, които може да видим ето тук. Нещо, кое знае какво. И естествено да видим ауспусте. Този път очаквам някакви грамадни оръдия. Ще съм много сърдит, ако нямаме грамадни оръдия. Какво подявалете? Смисъл, какво подявалете? Това е нещо като чучурче, така, наказан за ракия. Holy fuck! Това е супер малки ауспух, който е закривен надолу и е заварен 1000 пъти. Окей, не мога да го разбера това нещо. Нека престъпим напред. Имаме стандартния 3-инчов ауспух. Това е нещо малко по-различно. Този двоен ауспух не съм го виждал преди или не зная. О, да! О, да. Смисъл, това е ауспух. Просто погледайте колко гигантско е това нещо. Това е нещо огромно. Сигурно е... Holy fuck. Добре, дори не искам да питам. Да, тук имаме още един 3-инчов. Имаме карбонов ауспух и всякакви такива работи. Естествено, ако имам възможност, ще сложете този ауспух. Защото това е просто ненормално. Просто погледайте го. Погледайте колко грамаден е този ауспух. Това място на оръдие, смисъл legit оръдие. И нещо, което забравих да променя всъщност е самия регистрационен номер. Нека го направим сега и ще кръстя табелата 13B FICE. 13B, т.е. 13B от самото кодово име на този двумоторен турбо 1,3 литров двигател. И смятам, че с това сме почти готови. Мисля, че разгледахме абсолютно всички опции. Нямаме задни канарди. Всъщност, имаме предни канарди. И то отвоените канарди. Това е нещо... Мисло, какво подявате? Това ми прилича на сърп. Това е карбонов сърп. Това е... Не, всъщност, това е острена коса. Не знае какво е това нещо, но това изглежда цяло, ще ни усъкати всеки момент. Просто е така, ще излезе от екрана и ще ни разсече на две. Holy moly, това е нещо странно. И с това мисля, че покрихме абсолютно всички опции на самата кола без джантите. Но сега, дойде момента, в който ние ще сложим ето този прекрасен бодикит. Точно така, ще оправим стенса, ще снежим колата, възможно е много. Всъщност, тя не изглежда чак толкова добре снежена. Просто ще променя самия наклон.
и ще снижим една идея, примерно, така смятам, че това изглежда добре. И стенса е почти перфектен, само че искам да добавя малко кембър на предните гуми, съвсем лекичко, примерно ето така. И сега дойде време да изберем едни прекрасни джанти за тази кола. Та, нека видим какво имаме. Това всъщност не е лошо, това не е лошо, но се боя, че тези джанти имат само един цвят и не ми се рискува с тях. Искам нещо конкретно, искам нещо мултиспалки, което не знае как точно трябва да изглежда, но когато го видя, тогава ще разбера. И знаете ли какво? Джантите са едни от тези два варианта. Нека видим всъщност какво имаме напред, имаме това нещо, което не. Не, това няма как да го сложим на тази кола, смисъл не, не е на Маздата. Да видим какво друго имаме, окей, това сигурно са джантите. Нека видим как изглеждате една идея по-глем, примерно ето така. Ще сложа същите джанти и отзад. Те до голяма степен наподобяват нашите фабрични джанти, само че са с една идея по-дълбока чиния, което ги кара да изпъкнат. И нека видим как изглеждате и отзад. Къде сте бе джанти? Къде сте бе джанти? 50% от времето, което прекарвам, играйки тази игра, е в търсене на джанти. Добре, нека ги поедицаме. Искам основният цвят да е примерно черен и вторичният цвят да е може би някакво синьо, примерно, нещо такова. Нека видим как изглежда това. Оу, бой, в смисъл, да. Това е нещо, което остава на колата ни. Просто погледнете как изглежда това нещо. Тази Мазда, в смисъл, тя изглежда чудовищно. Дори в момента се чуя дали да не оставя фабричния спойлер или да си поиграем малко и да сложим една гигантска пейка. Честно казано, една част в мен ме кара да доставя фабричния спойлер, тъй като той е прекрасен и е достатъчно функционален. Честно казвам, не знам, защото Мазда си разбира в работите, но няма как да си настроя колата без да сложа някоя гигантска пейка, която в случая е удачна, смисъл. Това тази кола изглежда просто нереално. Това може би една от най-добре изглеждащите коли в Need for Speed като цяло според мен. Бум! Ето го е моят дизайн, който направих малко по-рано с тази Mazda. И просто погледнете как изглежда това нещо с този дизайн. Има малко стикери тук там, но като цяло е чист и стилен дизайн и смятам, че изглежда прекрасно. Какво ще кажете вие? Кажете ви в коментарите дали този дизайн ви харесва и искате ли още подобни дизайни, въпреки че това ще е малко трудно за мен, тъй като рядко се случва да направя чак толкова добър дизайн, че чак и на мен да ми хареса. И всъщност нещо, което бих добавил на колата е примерно някакъв капак, примерно ето този. Щото изглежда малко по-смислено и с това мисля, че нашата кола е почти готова. Та сега ще направя една кратка рекламна пауза и всъщност преди да направя тази кратка рекламна пауза искам да направя ето така. Бум. 6 бутални Brembo. Нещо, което се сети в последния момент е да добавя надписи на самите гуми, но смятам, че това не изглежда много добре. Погледнете как изглежда колата. Според мен това не изглежда много добре, въпреки че не знам, има потенциал, но сякаш предпочитам чистите гуми, тъй като искам това да е сравнително чист билд, а тези гуми само добавят и колата изглежда малко по-висока отколкото трябва да е. Не знам на какво се дължи това, но го има. И сега нека да макс апгрейдим колата. Всъщност преди това ще излезем да я чуем и след това ще се върнем, за да макс апгрейдим това чудовище. Окей, дами и господа, вече се намираме в гаража и нека преминем директно към перформанс апгрейдите. Тук разполагаме с един изключително лек и балансиран автомобил, който може да прави чудеса, дори в фабрична форма.
Не случайно е толкова популярна платформа и естествено има гадове, които еле слапват тези работи, слагат един голям гигантски велосмак отпред, който тежи, разваля баланс на цялата кола и изобщо не е същото животно. Тази кола е създадена да бъде лека, балансирана и забавна. И между другото, това число, което виждате най-одясно, 276 конски сили, това е тотален булшит. Това са пълни глупости. Според много хора и динаметрични станции, това число всъщност е по-скоро над 300 конски сили, особено при Spiritar варианта. Но сега, нека дадем да full enchiladas на този двуротор в 1,3 литров турбодвигател и да видим до какви коне ще ни изкара той. Та ще започнем с air filter, ще добавим интеркулер за тези две турбини. Точно така, тази кола има две турбини, по една турбина за всеки ротор. Ще добавим горивна система, защото тези работи обичат гориво. И всъщност интересен факт е, че роторните, ванхиловите двигатели искат много повече гориво от нормалните ботални двигатели, за да изкарат дадени коне. Чакайте, моля! Моля! Какво? Не, това разпит! Какво по дяволите, защо имаме разпределителни валове във ванхил двигател? Какво става тук? Имаме глави! Не! Не! Разочарован съм супер много от вас, Ghost. Need for Speed. Как може да направите нещо подобно? Смисъл, този двигател няма нито разпределителни валове, нито глави. Смисъл, това е глич. Смисъл, не бих сложил тези две неща, защото това е просто експлойтване на глич. И ще продължим с колекторите. Как може да направите такава глупост? Смисъл, не, това е най-големия фъкъп в играта. След гигантските дупки, които се отварят постоянно, не. Аз ви казвам, Need for Speed скоро време ще изчезне просто е така. От моя компютър! Не го очаквах, наистина. Наистина, това е... Как може да направите такава глупост? Добре, този път... Мисля да рискувам и да сложа Time Refill Nitro. Ще апгрейдем всичко останало и вече сме на 500 конски сили без турбина. Турбината ще я добавим след малко, но нека изберем гуми. Искам да използваме с тези грипови гуми, тъй като те са що горе по средата на всичко. И всичко нагоре би било малко множко. Било то за грип, било то за дрифт. Искам това да е по-скоро балансиран билд, да може да дрифти когато не трябва. И да правим по-скоро прецизни дрифтове, отколкото някакви дрифтове за точки и така нататък. Също така ще сложим и sway barове и с това мисля, че сме почти готови. Почти, защото трябва да добавим турбо. Точно така, нека да добавим турбо и... Кой турбочарджер да използвам този път? F-style турбочарджер. Нека сложим F-style турбочарджера. Нека видим за какво става въпрос. И вече сме на 800 конски сили от този двуротор в 1,3 литров двигател. Holy moly. Да, предполагам, че това е единично голямо турбо, защото иначе просто няма как да се изкара толкова много коне. И както трябва да казвам малко по-рано, тези двигатели искат много гориво. И не винаги изгарят всичкото гориво и затова те произвеждат огромни пламъци. Точно така. Много пламъци значи много буст. Тези турбини ще завихрят толкова бързо и реално не изкарваме огромна част от конете си благодарение на това турбо. Все още не мога да си го обясня. Това е най-фрапантното нещо в Need for Speed до сега. Как може да сложите разпределителни валове и глави в роторен двигател? Смисъл, това е total fuck up. Всяко дете знае, че този двигател няма нито разпределителни валове, нито глави. Дойде време за настройки. Та, ще оставя налегането на предните и задните гуми, както е така. Също така ще увелича малко стиринга с спонжа. Добре, това не знам как го... Не знам какво казах тук, що. Но ще дигна стиринг рейнджа и стиринг респонса. Та... Друго нещо, което искам да направя всъщност е да изключа дрифт стабилитито и дрифт брейк асиста. Всъщност ние искаме балансиран билд, затова ще сложа диференциала, една идея по-към заключен. Примерно е с толкова, ще добавим малко даунфорс, за да компенсираме диференциала. И с това мисля, че сме почти готови. Естествено, стана да си поиграем малко с брейк байаса. Брейк стрената няма да го пипам.
Ръчните спирачки също ще направи пружините една идея по-твърди, примерно е толкова с уейбаровете също. Нитро. Нитро. Нека сложим малко нитро. Примерно е с толкова нитро. Сметам, че е достатъчно. Ще им даде това, от което имаме нужда. И това, дами и господа, мисля, че сме готови. Дами и господа, стана време да чуем гласеца и на туринговата кола с 800 конски сили. Смятам, че звучи уникално. Този двуроторов двигател и типичното брап, което получаваме с този двигател и тази конфигурация. Holy moly, това е един прекрасен звук. Но нещо, което видях, е просто погледнете този прекъсвач. Защо е изплюскан на 7000 оборота? При условие, че тези двигатели съвсем спокойно могат да достигнат 10 000 оборота. В смисъл, тези коли трябва да звучат като излитащ изтребител на 10 000 оборота. Ха, интересно, тук що се пуснах в едно състезание с още няколко човека от сървъра и оп, тук имаме... Сериозно, в смисъл, всяко ламбо а в тази игра се блъска в мен. Какво подявате толкова или не може да карате? Имам малък проблем с тунинга. Въпреки, че направих нещо изключително добро за тунинг. Даже се очудих, в смисъл, това е наистина нещо много интересно. О, не. Но не, нямам никакъв шанс. В смисъл, този Aventador има някъде към 1300 конски сили. Аз имам 800. Как ще стане това? Окей, все пак ще се пробвам. Поне направих Perfect Burnout и сега ще направя Perfect Launch. И ще видим какво ще стане. За сега воля, очудващо, за сега воля. Но не, просто ме дръпна много, много стабилно. Оп, имам прекалено къса шеста предавка. Това беше интересно. Добре, почти сме равни. Предполагам, защото моята кола е прекалено лека в сравнение с ламбото. Не, този път просто няма да стал. Време е за реванш. Нека видим какво ще направим този път. О, имаме супра. Това ще бъде интересно. Добре, отново взех Perfect Burnout и сега да видим какво ще стане на лончета. Вече трябва да внимавам с 6-та скорост, тя е доста късичка. Окей, за сега воля, Мисля, че брутално издухахме тази супра и просто отнесох тази кола, която беше паркирала и не знам къде ме кара ауто драйва на Need for Speed, но просто унищожих тази супра. Мисля, взех перфектен ланч, взех перфектен бърнаут. Смятам, че направихме една нелоша драг кола. Стига да знам как да използвам. Но сега си харесах ето това състезание, което ще ви покажа сега. Състезанието е ето това. И състезанията, които са с звездичка до тях, реално състезания, които не са минал все още. Та това е хард състезание и то спринт състезание, което не съм минал. Нека видя за какво става просто там. Добре, вече съм пред самия спринт евент и може да отделим минутка, за да се насладим на тези стопове. Холи моли, това са най-красивите стопове в играта, казвам ви. Лед стоповете са просто бомбастични. А сега, нека видим кой кого е в това спринт състезание. Интересно ми е срещу какви коли ще се състезавам. Уау, сериозно ли нацепих това BMW? Ще ме знаеш, мила моя M2, но просто нещата се звучиха малко така, че не знае как да те заобиколя. Малко AI на играта е бъгнат, леко малко така. Видях нещо, което не ми хареса. Леко бавно се зареждат работите в дистанцията, дано да не продължава така това нещо. Защото може да паднем от света като едното нищо, но просто за това ви говоря. Това е толкова балансирана кола и... не! Значи, има две неща в Need for Speed, които мразя. Много мразя.
Има 8 човека в това състезание. Вау. Едно от тях е играта да завива вместо мен, както стана преди малко. Играта да не реагира по никакъв начин на моя импот. И другото, което наистина мразя, е да не зареждат работите в дистанцията. Като например тази кола. Това е адски дразнещо понякога. И вече съм на 7-ма позиция. Без абсолютно никаква надежда да си наваксам. Тъй като остават сравнително малко чекпоинти. Остават ни още 5 чекпоинта. Ще замена тези две коли. Айде мърде бе, GTR! И точно когато го казах, наваксах много на този завой заради тайм, така де, екшен нитрото. И мога ли да финиширам втори? Ако финиширам втори, ще съм много гор човек от себе си. Тук има полиция. Но. Но, мистер полисмен, не мога да се оплача. Смятам, че се представих добре, бъдеше и много по-добре, ако не се бях блъскал. Но все пак това не е лошо представяне. И вече съм 70-ти левел. What? Добре, това е интересно. Та 70-ти левел е максималния левел, нека отбием ето тук. Патруля да си замине. Довиждане, господин полицай. Дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите. Оставете по един лайк. И ми напишете долу в коментарите каква искате да е тематиката на следващия ни билд в играта. Тъй като направихме тази Mazda RX-7 и искам да чуя вашите предложения какъв тип кола да направим следващия епизод. Но това ще бъде всичко от мен, надявам се да се видим следващия път и чао!